Привет, колеги от Metal Blade форума. Обещаното ревю на SE6. Първоначално ще покажа как е заточен ножа от мене, понеже заводската заточка не ми харесваше. Също така съм го описал в темата за точване на стомана 1095. Дай тук на ръката да покажем космолаците. Значи ножичето се бръсне без усилия. Сега ще покажа как реже дома. Домата не е мек, понеже можа да намеря мек. Само да предупредя, че не претендирам за никакви готварски умения. Нормално се справя с задачата при рязането. Да се не пазва тежение. Сега ще покажа как се сече. Ще пробвам сечене. Майко, не ми минава тук. Не дай минава тук. Джери. Стари съхнал клон, който намерих в комшията, благодаря за което. Мисля, че прилично се справи с задачата. Да добиете представа за диаметъра на клона. Пауза, Жанко. Сега ще пробвам малко батонинг. Това е един стар пън, който майка ми се оплака, че не е могла да го разцепи. Ще пробвам, не знам как ще е резултата. Доста жилово дърво е. И ще е тук е като бетон.
Доста твърдо дърво. Голям зор. Няма подбиване или откъртване по режещия ръб. Сега ще пробваме малко дяване. Пауза, Жене. Дяване или така наречения федър стик. Това, колеги, по-трудно става федър стика. Нараняване няма по режещия ръб никакви. Да пробваме дали бръсне. Бръсне пущената. Трудно, ама бръсне. И сега ще пробваме на доматчето. Какво става? Пауза мила. Другата половина от доматчето. Много добре се влиза в домата. След това цялото блъскане, особено в този жилавия пън, мисля, че добре се справя нощето. Дори и в частта, която е била в най-голямо съприкосновение с жилавата гъдина. Покритието, няма износване по покритието, явно е доста държливо. Ето от двете страни ще ви покажа. Дръжката е удобна. Не умаря ръката. Но може би, ако бях сложил една връв да я стигна около ръката, ще да ми е по-удобно на самия мене. А и все пак и нямаме кой знае каква техника на сечене, батониране. Ами това е от мене, колеги. Живи и здрави!